Рази имаме и Гергана Дончева, който ще говорят за образованието по история и емоциите. Колеги, образование по история и емоции, това е един общо изследване, което направихме с Гергана Дончева. Ще напомня, че известен факт е, че учебниците и помагалата са отново ние върху състоянието и развитието на едно общество. Като продукт на образователните системи и авторите, те са отразители на мисловната и до голяма степен институционална нагласа в различните периоди и времена на паметта на съответното общество. Изследването специално на българските учебници датира още от 20-те години на 20-те век и е предизвикано от състоянието на разпокъсаната и разединена нация след Балканските войни и Първата световна. Отърсването на модерни методи на образование съобразно европейските модели. Засиления интерес на историци, социолози, литератори можем да отнесем едва през последните две десетилетия, интерес, който има своята идейна основа. Но тук нямаме за цел да правим историографски преглед на кръга от засегнати проблеми, не само поради ограниченото време, но и поради факта, че до голяма степен на организирания семинар по проекта Емоционалното съдържание през месец март бяхме разисквали ред въпроси, свързани най-вече с методите на изследване през последните години, за някои от тях ще стане дума. Предмет на нашето изследване са група учебници, публикувани у нас през периода 1950-те години до днес. Всеки един от тях е одобрен от Министерството на образованието, ще рече, че отговаря и на зададените изисквания и образователни програми. Подбора на цитатите, които съдържат емоции, взеха участие няколко студента по магистърска програма от история в НБУ. Това съчетание в работата ни допринесе най-вече за проследяване на вижданите, за отчитане на запаметеното от тях или за констатиране на отсъстващи исторически моменти в тяхното съзнание. По принцип, учебният материал през всичките периоди обхваща историята на България, като акцентът пада най-вече на възрожденския период и 20 век. Древността е твърде периферно засегната, а средните векове заемат сравнително малко място, заедно с османския период до времето на Паисия. Това разположение на текстовете предопределя до голяма степен излизането на преден план на определени събития и личности. Направеното напоследък изследване от Евгения Иванова, тук присъстваща, видяхме и последната книга, и екип от Американския университет в България, топоси на историческата памет, се основава на съвременни респонденти, чието знания по история са запаметени в повечето случаи, още 53% и половина, от учебниците. Но да видим дали съществуват сходства в изводите с нашето изследване на използваните емоции в българските учебници по национална история. При подбора на цитатите, те са, тук не ги представяме, те са наши все страници общо, се установи, че учебниците от 90-те години до днес съдържат значително по-малко емоции в сравнение с предходния период. Независимо от тази констатация, съществуват устойчиви стереотипи, които се изграждат след създадената нова програма от 1948 и чийто отглас усещаме в нашето ежедневие, т.е. те виреят в две или три поколения. Тук спираме вниманието си на най-често използваните. От таблицата, в която са обобщени данните от учебниците, надеждата е най-често срещана 50. По принцип, вярата 47 излиза от обсега на емоциите и отразява увереност в онези неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат, т.е. в Бога. Тя осъществява връзката понякога между духовното и материалното. И тъй като съществуват атеистични схващания за това, че вярата е различна от разума или знанието, други философии разглеждат като емоционално, интелектуално или волево състояние. Обект на вярата може да бъде индивид, социална група или общество, т.е. действителен образ, видян емоционално. Тъй като в нашия случай вярата е пряко свързана с действителността и притурка на надеждата, си позволяваме да я поставим наравно с нея. А веднага трябва да уточним, че тези емоции имат своите различни смисли и се явяват във всички времена от древността до наши дни. Към тях се прибавя и любовта, обичта. В повечето случаи, както и при вярата, се изключва християнския смисъл и привързаността към индивид и се има предвид
определен обект, общество, род, родина или Русия. В определени случаи три емоционални състояния са взаимно обвързани и оформят неканоничното съчетание на Света Троица, в кавички, в контекста на изложени събития със светско съдържание. Носителки на положителен заряд, те функционират и доминират над всички останали. Надеждата в успешната победа над врага, освобождение от чужда власт или по-добър живот, 44 пъти, изключително превъзхожда надеждата за добруване или наобщо нейния християнски смисъл. Само в един случай е срещана в подкрепа на доверието към БКП. За разлика обаче от светския характер, вярата в божество при езичниците и в Христа се среща най-често в текстовете и топоречи идентична по-идентична по честотност с вярата в освобождение от чуждата власт и вярата в Русия. Вярата в модернизацията и в осъществяването на националните идеали, социализма и комунизма се оказва в периферия. Любовта към род, родина е най-често цитирана, следвана от тази към Христа и православието. Идентична по брой с любовта към Русия и Съветския съюз. Любовта към свободата, рядко срещана, е идентична по брой с тази към БКП. По единични са случаите на любов или обич към Васил Левски, Благоев, Георги Димитров и героите на труда. Силно любим и мразим. В дискурса на кавички турския феодален глед и класовите различия, характерен за 50-те години насетне, се отчита съществуване на заможни българи, станали верни на османската власт, но допринесли за строеж на църкви и манастири, оформили в 18-19 век класата на експлоататорите чурбаджии. В отърваването от гнета и рубията играе роля чуждата войска от Европа. Най-напред тази на Владислав Варненчик или Варненски, посрещната с гордост и радост от българите или от австрийската войска. Подобни ситуации в учебния материал, естествено свързан с надеждите за отхвърляне на властта на неверниците, се отнася за периода до 18 век или по-точно до излизането на кавички братската славянска страна на политическата международна сцена. Тогава надеждата, понякога в комбинация с радостта от възможно освобождение в кавички, зачистява, дори се поставя като историческа даденост и създадена силна връзка още от 15 век и от времето на Иван Грозд. Затова и по повод на националната обединителка, кавички, Русия, надеждите са придружени по няколко от епитети. Радостни и огромни и вярни. Надеждите на българите се пренасят върху митичния дядо Иван, за да станат значима част от пренесената им отвън идентичност. Вярата в освободителната мисия на кавички славянската сестра върви заедно с надеждите за да изпълни до край предначертаните цели за внушение на единство и родственост с една чужда сила, чиято мощ вековете не успяват да заличат, нито да изтрият от пожълтелите страници на учебната литература и публичното пространство днес. Българската вяра в политическата освободителка Русия е понякога идентична с Христовата, или други думи, духовното е водещо и съществено за реакциите и действията на голямата държава. Цитираме. Цитата е на стената. По цялата широка руска земя, докато той е домалбатен за българските страдания, се чува дълбока въздишка и се шепнат думите. Кога ще настане желание час? И Русия, чиста от мирски помисли, ще начене свещена война на вярата против разпавачите на Христа. Докато във вярата... Тая въздишка в Русия се чува, така? Да. Кавички ли? Не. Това е цитат. Не. Не е дълбоко въздишка. Не, не, въпросът е много правилен. Дали тук? Ми така са го написали. Така както е за Русия става. Да, именно обаче. Русия страда, че българите са подробни. Да, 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 да. Или българите си представят, че Русия страда. Е, то също е много. Да, да. Чрез мен позиция се внушава. Да, добре. Докато вярата в Бог, Божество е присъща на индивида или на група хора, то вярата в единственото възможно освобождение от османска власт се превръща в оръдие на една идея, идваща от миналото. Сплотена с емоцията на надеждата за по-добро бъдеще в кавички, тя начертава основното внушение за дълбока и непоклатима обвързаност с
славянска и православна Русия. Стереотипът се затвърждава като универсален, непреходен и вечен. Цитат. По думите на доктор Иван Селименски, българите не могат да се откажат нито от сродството си, нито да заличат от душите си симпатиите към Русия. Това са техните естествени качества. Докато българинът живее, ще има, ще уважава и ще чувства това естествено качество. Това е негово утешение в бедите и неговата надежда в бъдещето щастие, наравно с великите и мъдри народи. Край. Липсата на алтернатива допринася за разширяването и набъркването на стереотипа в посока Съветски съюз и неговата система, когато българската национална идентичност заличава, токоречи изцяло, социалистическа България заради сходните съдби. Цитат. Народите от всички кътове на земята обръщат погледите си към високо изгряващата звезда на социализма, която осветява тъмните и стръмни пътища, по които народите сред тежки мъки и страдания се издигат към бъдещето си щастие и спасение. Догонването в кавички във времето на комунистическата система затвърждава единството и родството между големия и малкия брат. Тогава надеждите са вече реалност и отстъпили място на други емоции. Любовта към партията и правителството става идентична с тази към година. Специално в учебната литература от 80-те години се забелязва, цитирам, изказаната и неизмерима радост. От братята руси и на малки и на големи се внушава какво е най-голямото постигнато щастие, внушавано още от сталинско време. Цитат. Вашата чиста обич към партията и родината, вашата воля да се учите упорито и да изразите себе си като достойни продължители на великото комунистическо дело, това е най-голямото щастие, което вие може да ни дадете. Това е доживо. Втори клас, 88-а. Всенародното щастие от времето на Селименски и съвършения комунист от времето на Тодор Живков, като че ли са крайната цел и резултат от изграден емоционален образ на Русия и съветска Русия, който носи белези на митичност и съмнителна българска идентичност. В учебници от последните две десетилетия вярата и любовта споменато щастие са до голяма степен смекчени или отсъстващи от учебникарския дискурс, където е потърсен историческия факт или конкретната нагласа. Цитат. Единствено Русия се противопоставила на църковното движение, защото се страхувала, че възникналия конфликт между българи и гърци ще наруши единството на православието в Османската империя. Това е 93-та година. И още един. Съединистите се радват на народните симпатии и поради ярко изразената си ориентация към Русия, на чиято помощ се разчита в борбата за националното обединение. Това е 2001 година, 11-ти. Съдейки по изследванията на Пиер Нората, паметта се музеифицира и сегашните актуални настроения, идващи като следствие от историческата памет, се разпръскват в различни мисловни посоки. Случаят с топоса Русия, разпозната като безспорен фаворит и главен фактор в определянето на съдбите в България, доволно митологизирана като освободителка, остави до днешен запаметен. Тъй нареченото разпръскване на Пиер Нора бихме до някъде приели като отчитане на Русия като политически и религиозен фактор в балканската политика, но за който отделни детайли от историческата истина те първо излизат наяв. Затова сме все още далеч от големия национален разказ на Пиер Нора. Героите на 19 век. Пряко свързани с надеждите и вярата за освобождение са българските герои 19 век. Васил Левски е безспорно най-често срещаната личност на страниците на всички ученици. Последвано от Раковски, Ботев, Хайдутите, Дейците от Тапилското въстание. На фона на неколкократно по-често срещаната Русия и руси, те бледнеят от към популярност и изразени емоции. За разлика от надеждите и така популярната любов към голямата североизточна страна, при тях е характерна опозицията любов-мраз. Към нея обаче се прибавя неповторимото безстрашие на Левски, убедеността в правотата на делото му и липсата на омраза дори към врага. Цитат. Един популярен. Българи, турци, евреи и прочие щат бъдат равнопоставни във всяко едно отношение. Било в вяра, било в народност, било в каквото било, всички щат спадат под един общ закон, който повише гласието на всичките народности, ще се избере. Това е от 51-го.
Цитатът е единственият, в който турците не са посочени като управляващи или врагове. Като цяло, Османската империя и Турция са най-често срещаните понятия заедно с техните производни, задължително натоварени с негативизъм. Скръп, страх, опасност, тревога. Левски остава сам и единствен в съждението си за равноправието и републиката. Пантеонът на българските герои от 19 век се оказва твърде ограничен. Обища към отечеството и дадените примери на героизъм са твърде събрани в текстовете. Националната гордост от образите ми понякога изразена с едно изречение, звучащо като максима. Помнете Ботев и Левски и следвайте техния пример. От направеното изследване не се установява някаква еволюция, промяна на стереотипите от времето на сталинските учебници до днес. Като че ли известните имена, доволно тиражирани в обществото, са една константна величина заедно с изразените спрямо тях емоции. Поставени на едно по-долно стъпало от Русия, чийто образ се допълва във времето със Съветския съюз и търпи изменения, задължително натоварен с положителни емоции, националните герои от 19 век остават застинали и за поколения наред. Тогава редно е да си зададем въпроса, докъде се простира националното чувство спрямо тях и откъде започва националната идентичност, изградена въз основа на чуждото, останало свое, тъй национално. Гняв народен, гняв Божи. Учените са с различни мнения за основните емоции. Според философите, Нюон и Цинк, те са радост, страх, тъга и гняв. В повечето случаи те се падат по честа употреба и с нашата извадка. След надеждата, вярата и любовта, страхът и заплахата, недоволството и гневът са най-често срещаните на страниците на учебниците, последвани от гордостта, която в отделни случаи ги съпровожда. Страхът е колективен и за разлика от изразения гняв се отнася в редки случаи до деянията на индивидуалните герои от историята. Той възниква от преценка на дадена ситуация като опасна и включва убеждението, че подобни ситуации по принцип са опасни. Тогава става дума за чувство на заплаха. Затова и в учебната литература съседът по територии, близкия или далечен неприятел са даденост, която при определени условия и състояния от всякакъв характер довежда до някакъв конфликт. Масов страх настъпва най-много при военни и политически сблъсъци през всички времена. В това число и при българо-византийските войни, османските нападения и чужда власт. Страхът от Бог, Божество и от насилствена смяна на религията е слабо изразен в учебниците, а безстрашието е присъщо и характерно само единствено за Васил Левски. Когато емоциите отсъстват в текстовете, то разказа е суховат, изпълнен с факти, независимо дали става дума за военен, религиозен, партиен или друг сблъсък. Обикновено конфликтът без значение от характера му, войната, чуждата власт, генерира отрицателни емоции. Отделни герои и събития провокират в действията си всенароден гняв, който обаче се запаметява от мнозина като гордост. В зависимост от гледната точка и хронологичната отдалеченост на разказвачите от събитията. Тъй нареченият социален гняв е характерен за всички периоди от историята и пряко свързан с дейността на изявени личности, понякога предизвикващи ужас. Много рязко в контекста на българската история, специално на тази от средните векове, се назовават византийските императори. Онези от тях, които се споменават със съответните имена, са отразители, участници в важни събития на Балканите. Ролята им в съседните междудържавни връзки служи за основа на българските управници, за подчертаване и изграждане на техния героичен образ или своето се изгражда за сметка на чужди. Основателят обаче на българската държава на Балканите задължително е поставен в контекст извън конкретните общувания с Византи. Аспарух е най-първият владетел, носител на национална гордост, мъдър и велик удач, но неговия образ остава винаги в сянка на фона на Крум, останал в паметта на поколенията с още по-славни и велики дела или по-скоро запаметен като отмъстител, чийто положителен образ е изграден въз основа на стореното и заслужено зло. В отделни случаи сблъсъкът между император Никифор и хан Крум завършва с българската гордост от победата при Върбишкия проход, наречен гробница на император Никифор.
Естественият ужас, изпитан от византийската войска, се подсилва емоционално народния гняв. Негативизъм към победения император и войска се подсилва и от илюстрацията победата на хан Крум над Никифор от художника Димитър Дюченов. На преден план е видна, тук виждате на стената, отрязаната Никифорова глава. Гордо показана от Крум и настървението на обикалящите го войни. Това е един детайл от картината. Справедливата в кавички присъда на Крум е цитирана под илюстрацията в учебника като не щеш мира, нати секир. Това е 74-та. Към образа на същия император може да се цитира и друг случай. Жестокият в кавички Никифор узнал късно за засадите на българската войска и заради, цитирам, изпепелената българска земя, за избитите деца, кървавите безчинства, заплаща с главата си. Така неговия съперник Крум не се изявява като жесток, а принципно като създател на закони, защитаващи частната собственост. Това е 88-та. В други думи, в двата посочени варианта образа на българския владетел се инструментализира съобразно политическата конюнктура от 70-те и 80-те години и измества дори засенчва Аспаруховия или обратно на Паисиевия стереотип от 2008 година, където двамата владетели са гордо равнопоставени. Цитирам. С много труд той Паисий издира от различни книги сведения за миналото ни. През 1762 година ги събрал ръкописна книга, която нарекал История славнобългарска. В нея с гордо пишал за Аспарух, Крумо, Муртак, Борис и Симеон, за Кирил и Методий и техните ученици. Повече от 40 души приписали това късче памет. Един от тях бил свещеникът Софроний Врачански. Също като Паисий, той е четял на млади и стари в черквата и разбавил в тях искрата на гордостта, че са българи. Крайна цитата. Това е 2008 година. Като предполагаемо обяснение за поставянето на основателя на Дунавска България в периферията на националната гордост, би могло да се спомене факта, че за периода 878-943 учебникарската литература отразява в повечето случаи Аспарух като завоевател и обединител. В учебниците от 50-те години се явява в същия образ, подсилен обаче от наложената от марксизма славянизация, в чийто контекст се изразява тезата за наличието на условия за създаване на славянска държава и без нахлуването на споруховите орди. И тъй като се наблява на разширяването и издигането на държавата и по времето на Крум, чийто враг е несъмнено Византия, моментът с Никифоровата глава отсъства. Той се явява на по-късен етап в учебната литература, т.е. през 70-те години, за да изчезне от страниците им през последните години, включително и в днешна Гърция. Принципното отсъствие във всички учебници на значим екшън или акцент при образа на Аспарух го поставя на по-ниско ниво популярност от Крум. Може да предположим, че случая с Крум Никифор е идентичен с гръцкия стереотип за Василий Българубиеца, където също победата над врага генерира гордост и достоинство, широка популярност и слава. Тогава принизяването на Аспарух се отнася единствено към водачество, завладяването на византийски провинции и на лекия въпрос за създаването на държавата, от чието начало тепърва се изгражда националната гордост. Тъй като става дума за император Василий II, силен и жесток, едва успял да се спаси от битката при Траянови врата в 986-та, но спечелването му на битката при село Ключ Пеласица и страхът на Самуиловата войска довежда до придобиването му на прозвището Българубиец. Така популярно в масовото съзнание не само на българи и гърци, това прозвище търпи промени в последните години. Случаят с чашата на Крум е решен в българското образование или поне в последния учебник за пети клас той отсъства.
просвета 2006-2010. За българоубиеца резултатите са налице и в двете съседни балкански страни. В учебния материал датираш се 90-те години прозвището отсъства. Отново цитат. След смъртта на Василий II отношението към българите се променило. Неговите наследници започнали да гледат на тях като на покорен народ. Презирали ги, защото ги мислили за диви и невежи. Това е 92-го. Скоро след това, това е друг цитат, Арон влязал в тайни преговори с Василий II, което разгневило Самуил и той го наказал със смърт. Това е просвета 2009. С приемането на България в Европейския съюз, 15 града в Гърция, в които съществуваха улици с название Василий Българ-убиец, бяха преименувани на император Василий II. Последва и реакция на утвърдени гръцки учебници по история. Има и свидетел. Прозвището отсъства и в публичното пространство у нас или в ключовото пространство до село Ключ Петричко и по-точно в историческите сведения за събитията в Галасица, изложени в парка музей Самуилова крепост, както и в интернет статиите в Уикипедия. Отсъствието на българ-убиеца, изобщо на емоциите, тези в посочените текстове е продиктувано не само от политическата линия на Евросъюза, но и от реакциите на някои крайно националистични среди у нас. В този случай бихме могли да приемем, че колективната памет е до някъде придвижена към тъй наречения край на историята, не с братска, а с европейска помощ. Друг ярък пример е цар Симеон, който взема важно място в българската история, не само защото разширява границите на тогавашната държава, но и заради развитието на книжнината. Тук го виждате, един страшно популярен образ във всички учебници, отново на Бюджено. Неговите деяния всяват страх от всички съседи на България. Оплахът и гневът на византийската войска при сблъсъците между двата противника присъстват многократно в текстовете. Не случайната им употреба засилва мощта на българската държавност и голяма територия, придобита по време на войни. Славяните от Византия едва и него посрещат като освободител и спасител от погръцване. Воинственият нрав на забележителния герой, сяващ ужас от византийците, се комбинира и от добре подбраните съвременни илюстрации за похода към Цариград или пред стените на същата голяма престолния. Гордата му осанка и цитатите от средновековни избори за купищата кости, цитирам, на позорно изкланата тогава бягаща румейска войска, допринасят за визуалното включване на малките читатели в тогавашната атмосфера, за да добият сила и гордост от величието на България и нейните главни воинствени герои от историята. В подобен контекст, златният век на българската книжнина остава само като една притурка към положителните качества на Симеон, все пак образован и създал условия за култура. Изпитваната национална гордост към видния герой от средните векове силно граничи с жаждата за мъст, която определено лъха от страниците на учебникарската литература. И вместо заключение, няколко акцента. От направения анализ, от основните и най-често срещани емоционални състояния, оформящи българската национална идентичност, бихме очертали няколко момента. Съдейки по изследването на социолога Прошасон, историята не трябва да се оставя да бъде завладяна от емоциите, а да се търси премахване на сантименталната обвивка на миналото. Първо, ключовите моменти, специално от средновековната история, в които сблъсъка между владетели на България и Византия, довеждат, възпроизвеждат силни емоционални състояния, превръщайки гнева от стореното зло на противника в гордост от победителите, формират и наречената обвивка. Отсъствието на кръмлата чаша и на българ-убиец от новите учебници в двете съседни балкански страни показва не накърнява по никакъв начин изложените исторически събития, познати и запаметени още от хронистите на времето. Известно е, че значими фигури от балканското минало предизвикват конфликт между българи и гърци в ученическата реградска среда още в 870 години на помналия век, когато липсва единна образователна система и институция за нейното прилагане. Подобни
Примери са засвидетелствани през 20 век, независимо от политическата и образователна конюнктура, създали повод за вписването ни в догонването на Европа едва в началото на 21 век. Второ, новата религия, християнството. Новата религия или християнството щяло да проповядва вяра, надежда и любов както между хората, така и към владетеля. Това е цитат от 92-та година. Тази класическа постановка, срещана в различни варианти в учебниците и преди 90-те години, и без която не могат да се обяснят разни процеси в историята, изиграва съществена роля за извеждане на отърсването от чужда власт, оправдаването в редки случаи на бягството от друга религия и най-вече за изграждане на стереотипа за освободителката Русия. Позволихме си да използваме словосъчетанието Света Троица, защото поставеното в учебникарския дискурс прослужва за основа не за разгръщане на заложените елементи в християнската ценност на система, надежда, вяра, любов, а за извеждане на новоизкована атеистична постановка, добила масово в предходните ни десетилетия. Към нея се добавят щастието и спасението, чието християнски смисъл се обръща във времето, за да изгради съществуването на новия човек на социализма, строящ маргинерното комунистическо общество. Така запаметени от 2-3 поколения граждани на България, в наши дни те са се превърнали в мнозина, в емоционална носталгия по отишлия си соцреализъм. Подобна постановка можем да приемем като догонване, вписване в съветската система на времето, нагаждане и нейното запаметяване, чийто отглас до голяма степен отсъства от последните учебници, но запълва явно общественото пространство днес. Съставянето на учебникарската история за периода след Втората световна война, може би тепърва предстои в България. Трето, двете империи, Византия и Османската, са винаги от двете страни на бариерата. Въз основа на тях се изгражда българското минало, национална гордост и прочие. Изследването ни показва, че Византия влиза в конфликтни ситуации с съседна България много повече, отколкото Османската с българите нейни поданици. Тогава за бели петна в историята ли трябва да мислим? Или екшените с възрожденските герои ги запълват доволно? За нещо случило се или не случило се в миналото трябва да говорим? Или да степануваме по-малкия, по-големия враг, задължително негативен? Може би това е краят на историята, който започва днес. Благодаря на Райна Бургана. Остана